То виц така върви повече на руско говорящи, аз поне не го владея, ще си го карам нормално на нашински. Срещат се двама грузинци. Един вика, какво става и как си? Видал, добре съм, всичко е наред. Как са дъщерите? 3 дъщери има от другия. Големата как е? Вика, много е добре. Вика, ожениха. Вика, и как е? Взета как е? Вика, много е добър. Вика, у гърба е такъв, у газа е такъв. Аз го Кумшията го кара и той. Маленки Вовка, знаеш? Кой го знам го. Вика и той го такова. Минали се години, пак се срещнали. А вика, как са дъщерите? Втората женили, то вика, ожениха, бе. И взета как е? Вика, много е добър. Вика, гърба такъв, гъза такъв. Аз такова, кумшията. Маленки Вовка, знаеш, вика, знам. И той. Мине време, не мине, срещнат се пак и го завали. Какво става, вика, малката дъщеря оженена? Вика, ожениха. Вика, как е? Вика, не е добре. Вика, защо бе? Вика, взета как е? Вика, у гърба такъв, вика, гъза такъв. Мене ме такова. Кумшията и него. Вика, малкия Вовка, нали го знаеш? Вика, знам. Вика, он умре.